господа! Добре дошли на юбилейния концерт-спектакъл по случай 50 години от създаването на представителен детски танцов състав „Радост“ към Център за подкрепа за личностно развитие, Център за работа с деца Враца и представителен танцов състав „Хемус“ към община Враца. Двата танцови състава са създадени през 1967 година. Техният създател и дългогодишен художествен ръководител е Цветан Тодоров. Двата танцови състава от 10 поколения деца са преминали през двата състава, а много от тях вече са хореографи и ръководители на танцови формации. Към настоящия момент хореографи на представителен детски танцов състав „Радост“ са Геновева Спасова и Христо Пеевски, корепетитор Александър Петров, които обучават повече от 140 деца на възраст от 5 до 16 години. Хореографи на танцов състав „Хемус“ са Геновева Спасова и Валерий Спасов. Корепетитори Александър Петров и Милчо Макавеев. В репертуара на съставите са включени танци от всички етнографски области на България с богато разнообразие от костюми. Показали високи художествени постижения в танцовото изкуство, с трайно присъствие в съвременния празничен живот на града ни, танцовите състави участват в фолклорни фестивали в Румъния, Сърбия, Гърция, Кипър, Турция, Чехия, Словакия, Словения, Полша, Русия, Германия, Австрия, Франция, Унгария, Белгия и Иран. За високите си художествени постижения танцовите състави са лауреати на 3, 4, 5 и 6 републикански фестивали и носители на златни медали от тях. Представителен детски танцов състав „Радост“ е един от първите в страната получил званието представителен танцов състав. Носител е на орден Кирил и Методий втора степен и на още много награди и отличия. Танцов състав „Хемус“ е носител на специалната награда на кмета на община Враца в системата на народната просвета и в областта на културата за 2013 година, а само преди броени дни беше удостоен и с наградата на Враца за 2017 година. Тази вечер танцорите от двата представителни състава ще покажат част от своя репертуар специално за вас. Приятно гледане!